Хайде стига с тези замразени пици, да си направим у дома. Брашно за пица, 500 мл вода. Една мая, лъжица захар. Разбъркваме добре, оставяме да втаса за 15 минути. Търсим тази консистенция. 50 мл зехтин за вкус. 5 чайни лъжици сол и месим до меко, леко лепкаво тесто. Оставяме да втаса в добре намазнена купа. О-ля-ля, тесто като от италианска пицария. Изсипваме на плота, размесваме леко с ръце, оформяме топчета. Тестото се измори, така че оставяме го да почине за 10 минути. Блата за пицата оформяме, като започваме и избутваме леко от средата към ръба. Изтупваме излишното брашно. Правим класическа маргарита. Свежия босилек притискам с ръце, за да отпусне аромата си. Добавям щедро количество моцарела. Поливам с зехтин. Печем на 240 градуса. Ето, че става и без пещ.